Това ден продължава, уважаеми зрители. Когато президентът връчи втория мандат, Централният съвет на ДПС ще се събере, за да реши как да процедира партията. Това заяви по-рано в Здравей България заместник-председателят на парламентарната група на ДПС Байрам Байрам. Той заяви тезата от писмото на Делян Пеевски, че конфликтът му е с така наречените дерибеи, а не с почетния председател Ахмед Доган. Нека да чуем кратка част от интервюто му при Мира Иванова и влизаме в разговор тук. Господин Делян Пеевски, председателят на Движението за права и свободи, председател на парламентарната група, вчера много категорично заяви, че няма конфликт между господин Пеевски и нашия почетен председател, доктор Ахмед Доган. А конфликтът е между Пеевски и дерибеите. Връзката между почетния ни председател, доктор Ахмед Доган, и господин Делян Пеевски е много силна. Те нямат нужда от медиатори, нямат нужда от посредници и това е разговор между тях двамата. Ако няма проблем, една среща в момента, една тяхна обща снимка може да успокои напрежението в движението. Ние не казваме, че няма проблем. Проблема е между господин Пеевски и дерибеите. Но между Доган и Пеевски, Делян Пеевски вчера в позицията си твърди, че проблем няма. А публични знаци за това няма. Не всичко трябва да е публично. Дерибеите са тези, които обиколиха половин България, избирателните райони и ръководството на Движението за права и свободи ги спускаше едва ли не с натиск над местните структури и не господин Пеевски си каза мнението за дерибеите. А кое ръководство ги е спускало, извинявайте? Значи централното ръководство. Доган. Не, казвам централното ръководство. Всеки знае по какъв начин те са били водачи в тези многомандатни избирателни райони. За да бъдем конкретни и да не е така на килограм твърдение изсипани просто. Кои са тези хора? Тези хора, които изключихте от парламентарната група, и те ли са от групата на местните дерибеи? Имам предвид Джейхан Ибрямов, имам предвид Филис Хюсменова, Рамадан Аталай. Това ли са дерибеите, с които воюва Делян Пеевски по неговите твърдения? Значи, становището за дерибеите са дадени от областните структури. Не е дадено от господин Делян Пеевски. Областните структури снеха доверие от тези местни дерибеи. И така, продължаваме темата тук в студиото, заедно с журналиста Елхан Андай. Здравейте и добре дошли, господин Андай. Здравейте. А на пряката ни линия включваме Петър Бояджиев, политически дисидент. Благодаря ви и на вас, господин Бояджиев, за приятата покана. Добър ден. След малко ще се върна към вас. Първо давам думата на господин Андай, който е в студиото. Господин Андай, да започнем от там да наредим. Къде е конфликта наистина? Между Пеевски и Доган или между Пеевски и дерибеите, както написа самият Пеевски вчера в своята позиция до медиите? Сега, всеки говорещ до днес вижда онова, което иска да се случи и през тази призма излива болката си или дава някакви очаквания. Към днешна дата, 8 юли, да, и с удължение 9 юли, вече ДПС е принудено да направи това, което ние вече като странични наблюдатели ще заключим, че това е голямата буря в ДПС или пък заявката ДПС да влезе, образно казано, в онай шампионска лига и от тук нататък винаги да бъде сред, така, ако мога да ги определя, политическите грандове на България. Какво искам да кажа? Днес трябва да има председателски съвет на председателите с областните лидери на ДПС. Трябва да има Централно оперативно бюро. Ама това нещо плановано ли е според работата и инициативността на партията? Това е вследствие на големия дневен ред на Република България, че президентът ще връчи втори мандат. Те не могат да отидат с това говорене или пък другата акция Фейсбук, обличането на култа
към личността на Ахмед Доган. Това са неща, които касаят една определена група в ДПС и от двете страни. Имате нали? Информация, далече от дневния ред. Извинявайте. Кое се планира? Цялата тази организация по обсъждане, местни структури, председателски съвет, че това нещо, казвате, че трябва да се случи на фона на политическата ситуация и получаването на втория мандат, но имате ли информация, че вече се организира? Значи всичко е от самото начало е организирано да отговоря на вашия въпрос конкретно. Има един разговор между Делян Пеевски и Ахмед Доган в средата, малко след средата на, на месеца. Доган и Рамадан Аталай са особено близки. Рамадан Аталай иска да продължи да бъде фактор не само като влизайки свободно в сарая, но и в колективните органи. Той настоява за позицията зампредседател на ДПС. Делян Пеевски реагира емоционално и казва, това не може да се случи. Той е един от слабаците на тези избори. Трябва да се даде път на хората от отличните региони, на по-младите. В случая вие сте имали събеседник тази сутрин. Байрам Байрам заема неговата позиция като представител на областта, където са пълни отличници. Да, заместник-председател. Този човек, който е врял кипял във всички възможни интриги и механизми за оцеляване и всички облаги, които един депутат и висш функционер на ДПС може да получи, реагира и тръгват вече той и неговите хора да облъчват кметове, областни лидери на ДПС, общински лидери, да подкрепят с декларации Ахмед Доган, защото Делян Пеевски щял да му измъкне партията. Това са разговорите. Това е лично управление на партията като търговско дружество. Как беше точният цитат? Когато управляваш партия като едноличен търговец, няма как да успееш. Да, това е за пред медиите, иначе насаме изричат по-хард неща, нали? Добре. За да се... Окей? В едно изречение, ако трябва да ми отговорите на най-първия въпрос, къде е конфликта? Пеевски Доган или Пеевски Дерибейте за вас и вашия прочит? Конфликта Рамадан Аталай, Делян Пеевски за тази позиция. Рамадан Аталай облъчва Ахмед Доган, че е застрашена партията му и оттам всичко потича към тези фейсбук декларации, които се товарят в групата. Аз подкрепям Доган от Касим Дал. Това е много стара група, където Доган пак беше в стрес период, когато Касим Дал след завръщане от Турция направи изявлението, че не е знаел, че е неговия толкова близък приятел от затвора насам е работил така дейно за службите. Добре. И напусна. Обръщам се и към господин Бояджиев. Присъединявам ви към разговора, господин Бояджиев. За вас къде е конфликта? Какво виждате вие? Конфликта е доста обясним. Първо, ДПС не е същата партия, каквато беше преди 30 години. След 2022 година, ДПС има много проблеми и естествено ДПС се яви като най-удобния, който да изкара ДПС на нови релси, по нова линия. И конфликта е, реално конфликта е между Пеевски и пренаречените Дерибейте. Рамадан Аталай, аз го познавам много добре, когато дори те да се каи с червури в София да се стане там някакъв ръководител, че аз стана милионер, знам много и там познава и знам много. Така че там е конфликта. И Пеевски отговори много точно. Очевидно, аз не говоря, защото имам някакви симпатии към Пеевски, най-малкото. Нали? И той го знае много добре. Но конфликта Пеевски отговори много добре. Аз война с теб, господин Доган, не водя и нямам намерение да водя. Обаче линията, която съм почнал да прекарвам в ДПС,
е линия, която ще отстоявам. И изборът е при теб. Ако ти решиш да воюваш с мен, това е война обявена от теб, но аз не ти обявявам война. Ако ти я обявиш, аз ще я приема. Това е господин просто... Бладиев, да, господин Бладиев, хващам се за тези думи, те са много интересни. Пеевски даде своята позиция. Доган обаче мълчи все още. Дайте малко, ще влезем в сферата на прогнозите и гаданията за стъклената топка, но понеже сте човек, който е следял тези процеси в конкретно тази партия, казвате, че познавате много добре формацията, какво очаквате Доган да направи? Той ще помълчи още малко и ще излезе с позиция или някак ще изчака да отмине големия шум и така ще остане? Някак ще се стабилизират нещата в името на това да остане цяла формацията и парламентарната група също? Доган мълчи сега, защото го вкараха в тази интрига без той да желай това нещо. Защото Доган и Пеевски имат реално един и същ интерес. Доган няма толкова голям интерес вече към партията. На него му се живее, както казва той, нали, и сега в тесен кръг, но те го вкараха в тази интрига. И сега Доган изчаква да види как най-добре може да се излезе от тази интрига, без да има вреди за ДПС. Това е толкова... Той изчаква. Доган е внимателен, предпазлив. Той е опитен, в крайна сметка. Ние винаги никога не сме се обичали, но той прилага най-интересния проект след 1989 година за овладяване на едно етническо младсинство в България, което е много важно. Тоест, той има опит, да. Той е предпазлив. Разбрах ви. Защо не се стига обаче до среща между Пеевски и Доган? Защо не се стига до среща между Ахмед Доган и Делян Пеевски? Видяхме срещата на Доган с отлъчени депутати, такива, които са част от, как да кажа, заявили негова подкрепа, засвидетелствали негова подкрепа. И той ги прие, направи си една снимка, показа, че в крайна сметка не иска да ги делят, но във всеки случай водача на тази група, Рамадан Аталай, никога повече няма да побириш и ДПС. Следователно, победата ще бъде на страната на Пеевски, но нито единия, нито другия имат интерес от някаква война сега и тя няма шанс. Ако Доган реши, той мисли си, а той изчислява в крайна сметка, дали ако да обяви война, ще спечели нещо или не. Ако Доган обяви война, той ще загуби. Добре, задръжте така останете на нашата пряка линия. Господин Андей, ако Доган обяви война, той ще изгуби. Изобщо прочитай тезата на господин Бладжиев за това, че Пеевски в случая има работа с Дерибейте и казва, аз не обявявам война на Доган. Господин Бладжиев е един много достоен човек, поклон, нали? Дисидента на българите мисли друго яче. Той не мисли за един живот през призмата на богатеене, трупане, капитал, власт и така нататък. По същия начин като него мисли и дисидента на етническите турци. Този човек, лека му пръст, се казва Нури Адъл. Аз го познах много добре. Той човек живя в Турция и когато някой в Турция се появи да говори лошо срещу България, винаги реагираше не България. Има и от едните и от нашите, които вредят на живота на етническите турци в България и на добросъседството. Та Нури Адъла, ако днес беше жив и бяхте го поканили на разговор и бихте задали въпроса пак Делян Пеевски или Ахмед Доган, той категорично щеше да каже, изборът е между актуалното
Дерибеи. Мога да ви обясня какво значи дерибеи в актуално състояние, малко по-нататъка. Между дерибеите и хората. И щеше да предпочете хората. Какво е това хората? Последната година, за първи път в историята на ДПС, се прави нещо на... с бързи темпове и в полза на хората. Сега, това се прави начело на, на ДПС с... Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. И ако не е някой друг, има ли значение? Важното, че се получава ефекта. Ефекта на това, че тези хора започнаха да се чувстват малко по-сигурни и спират онзи невидим мек вариант на възродителния процес, който върви и който никой в ДПС не улавя или пък не иска да признае. Един пример. Десетки хиляди предпочитат да стоят с българските си имена. Това какво говори? Това е и жълт картон към ДПС, защото през годините нищо не се направи за тези региони и тези хора, когато тръгнат на горбет на запад, предпочитат да са с българските си имена. Има куриозни хиляди случаи, връщат се за лятна отпуска и си връщат християнските имена. Да не говоря за разделените семейства, за обезлюдяването, демографската криза. Слушам ви внимателно и се чудя, ако сме на тази плоскост като теза и разсъждаваме по нея за това, че става въпрос за дерибейте, а не за конфликт пряко. Това е една тогава огромна маса пари, която е притеснена, че спират тези схеми. Те са спрели преди година и половина. Старите схеми какви бяха? Депутатите отиват при кметовете и предават поздрав. Имаш поздрав от почетния до сутринта пихме. Ма много те харесва, много държи на тебе. И между другото имате тук една обществена поръчка за 20 милиона лева. Аз трябва да я взема тая поръчка чрез моя фирма. Това е опорочено не в една, две, пет общини, в цялата система на ДПС. За съжаление, така се работи и в другите партии. Това е от една страна, обаче хората не се ли дразнят и не се ли възпаляват като коментари и от другия момент, че точно господин Пеевски като образ така публично изграден се бори с спирането на тези схеми? Приемам вашия въпрос и да го доразвия. Нали? Да. И едните са маскари, и другите маскари. Единствено обаче Делян Пеевски строи за тези хора. За да не вляза в обяснение за Магницки, защото нито съм адвокат на Пеевски, нито път на ДПС. Нали? Възможно ли да се стигне до оставка или това тотално го оставате в периферията сега, като нещо не е реалистично? Според мен Доган си вдига цената след съботната среща и непроведената неделна. Неделната среща, т.е. съботната среща в неделното му възприятие прозвуча като добра новина и за двете страни. Нали, в последните дни Делян Пеевски не реагираше за нищо и това тръгна от другите да се интерпретира така, видяхте ли, те са в ъгъла, а то не е така. Делян Пеевски направи стъпка за това прословото функциониране на колективните органи, макар че то си функционира, това, че няма 5-6 часови заседания на ЦОП, какво означава? Нищо. Самото анонсиране от Рамадан Аталай, че почетният председател призовава парламентарната група на ДПС да не гласува за кабинета, това е извън устава. Доган няма такива правомощия. Доган пише, може да свика Централен съвет или Централно оперативно бюро, но Доган не може да заповяда на своите да гласуват в пленарна зала. В този смисъл Доган може ли да изиска процедура по оставка, искане на оставка на Делян Пеевски като председател? Доган може само да качи на сайт някъде или във Фейсбук по своя позиция, където да даде лоша оценка на Делян Пеевски и да призове своите при свикване на Централен съвет да гласуват срещу него. Но пак ви казвам, той може законно
Централния съвет не може да Доган не може да задължи парламентарната група да отиде на Централен съвет, не може ЦОП да задължи. Той може да предложи от свое име, макар че възприятието на останалите през призмата на това Фейсбук вече е материализиране на култа към личността, те очакват едва ли не от летния сарай в Росенец да излезе категорично мнението на Доган, че ние трябва да продължим без Делян Пеевски. Но той в нито един момент до сега не се е произнасял. Ние само слушаме говорителя на онези милиони, които са застрашени, Рамадан Аталай. Добре, господин Бояджиев, връщам се към вас. На финала сме на нашия разговор за вас. Стои ли на дневен ред темата за оставката на Делян Пеевски? Изобщо Доган в евентуална своя позиция, дали би зачекнал тази тема и позиционирал изобщо този въпрос? За мен не стои на дневен ред този въпрос. Важното е обаче това, което беше на път да обясни вашият събеседник, разликата между Пеевски и тъй наречените дирибеи е значима. Пеевски натрупа огромен резерв финансов, но от националния бюджет и от централата. А никога не е вземал от общините, както обясни току-що вашият събеседник. По този начин Пеевски разполага с огромен кешов резерв, който се движи към общините, т.е. общините, т.е. хората по смесените райони получават пари от Пеевски, а не дават пари от Пеевски. Какви са тези пари при Пеевски е друг въпрос. Те са резултат на корупцията и т.н. Но тях това не ги интересува. Пеевски не отива при тях да иска пари, а Пеевски дава пари и то с турби. Има огромен поток на движение на кеш пари в България към тези структури. И ще кажете, ама как се движат тези пари? Не движат се, защото когато държиш под твой контрол Министерство на вътрешните работи, няма никакъв проблем. Ще ви дам един пример, как Пеевски е много опитен. Например, по време на Бойко Рашко, този Кален Стоянов подгони онези турми с пари на Борисов. Чакайте малко само да изчистим, за да стане ясно за нашите зрители. Говорите за чувалите за автомагистрала Хемус, когато Бойко Рашков като вътрешен министър го оповести, че милиони в чували били изтекли. Ама то по-любопитното е какво се разбра към днешна дата за този казус, но да, продължете. Я ще ви кажа. И тогава Бойко Рашков каза, какво добро наше момче, то търси. Добре, ама Пеевски отиде и каза на Бойко Борисов, не се притеснявай. Прокуратурата я контролирам, аз няма никакъв проблем. И по този начин Пеевски прави зависим Бойко Борисов. Ей, такива са схемите, които играе, които се разиграват в България, но така или иначе Пеевски е силен в тези схеми и той показва и той знае. Има цели, тези цели. Неговата история започва още от преди 13 години. И за вас няма да се стигне до оставката на Пеевски като ответна реакция, която ще наблюдаваме от Ахмед Доган. Оставка на Пеевски. Ако се греша, значи греша. Благодаря ви, господин Бояджиев, за това, че се включихте в нашия ефир. Надявам се, така разговора да е бил интересен за нашите зрители с оглед и на връзката и това ехо, което се чуваше, но все пак устоя до финала и чухме тезите ви. Благодаря още веднъж политическия дисидент Петър Бояджиев в ефира на Твоя ден. Господин Андай, да завършим с вас този разговор. Какво следете, те първа предстои с втория мандат? Вашите екипи днес и утре да следят
какво се случва с председателския съвет, има ли областни лидери, които няма да дойдат, какво се случва с парламентарна група, какво се случва с Централно оперативно бюро. Очаквайте включване от Росенец. Включване от Росенец имате предвид, смисъл, като господин Доган да изяви позиция. Да. Не през Рамадан Аталай, а негово лично. Сега ние знаем кой шушне в ухото на Рамадан Аталай, но не знаем кой шушне в ухото на Ахмед Доган. И, прощавайте, кой е шушне в ухото на Аталай? Ахмед Доган. Добре, повисих, че някакъв друг той, човек, защото след това казвате, че... Той обикаля регионите по нощите и казва, шефа каза, няма връщане назад. Макар че това няма връщане назад, Тимур Халилов го обясни като заедно си работа на колективни органи, така че има... нещо гнило. Има някакво ехо, да. Да, и да... този, който шушни в ухото на Ахмед Доган, ако е казал, не ти трябва силна партия номер едно или номер две, на която ти не си номер едно, на тебе ти трябва партия от 20-тина депутати, четвърто-пето място, но гарантирано функциониране на стария модел. И от това нещо, ви казвам, губи само етноса. Ще наблюдаваме всичко това през днешния ден. То ще се фокусираме като внимание чисто журналистически, да видим дали но ще дадат ако новини. Ако Ахмед Доган каже, махаме Пеевски, това е само негово лично мнение. Не може да се облече в уста. Да, затова ви питах преди малко, за да го изчистим като... Ще гръмне огромен скандал тогава вътре в колективните тела на ДПС. Втория мандат, с едно изречение, наистина ми кажете, как ще действа ДПС? Различни... Сега в събота Доган се върна в дневния ред на избирателите, които искаха да има правителство. Така че днес трябва да се излъчи група, която ще води преговори и би било огромен скандал, ако от Росенец бъде посочен състава на групата, а не от колективните органи. Но прогнозата ви е, че по-скоро ще се направи опит да се представи кабинет, или? Като си лепнаха това огромно петно, ДПС не заслужава това доверие от другите формации и най-малкото техните опоненти ще ги разкъсват. По-добре да водят тези преговори с хоризонт да успее третият опит. Отново пак ГЕРБ, ДПС и ИТН, говоря, след като ДПС провали Бойко Борисов. В нощта преди изборите имало аритметика за успех на Росен Желязков. И ако не беше тази медийна изява на Рамадан Аталай, в момента можехме да говорим за ново правителство и дали ДПС ще има толкова много областни управители. Никога не е било това, разбирате ли? Благодаря ви, господин Андай, за този разговор. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Очевидно е, че тепърва ще видим развитието на процесите в Движението за права и свободи. Разбира се, ако това се случи в рамките на днешния ден, следим в новините, уважаеми зрители. Една бърза реклама. Сега очаквам Мира Радева и Асен Генов в студиото на Твоя ден.